Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал Футбол за винаги. Да, аз съм Мечи и обичам футбола. Как сте видели от тъмнейла заглавието, днешното видео е малко по-различно, а то е именно, че ще симулирам световното през 2026 година. Дали Роналдо ще го спечели, дали Меси отново ще го спечели, дали пък Франция няма да го спечели, ще разберем сега. Но преди това вие може да се абонирате и да харесате този клип. А ако се чудите как и вие може да симулирате различни първенства, да играете кариера с играчи, да играете кариера с отбор, да бъдете менеджер на своя любим тим или на своята нация, това ще стане с помощта на играта, която ви излиза в момента на екраните. Благодаря ви и нека да започваме. Тук аз няма да бъда менеджер, а просто ще симулирам директно. А ето ги групите. И вече може да започваме. Ще пропуснем на групите, мачовете в групите и ще продължим после. Чак, да. Вече са готови групите. Нека да видим най-важното дали Роналдо се е класирал или не. Успява, само че португалците само с 3 точки, на косъм са се класирали. А и Меси се е класирал, само че неговата група изглежда доста по-лека, бих казала. Не, че тази на Португалия не е толкова лека, но според мен португалците са се изложили. Нека да симулираме първият матч срещу Норвегия и Перу. Да видим, норвежците със сигурност са фаворити тук, но да видим, все пак. Двубоя се печели на терена. 37% шанс Норвегия да спечелят. И те го правят с гол, мисля, че на... Не, това не е на Холанд. Корея срещу Мароко. Нека да видим как ще завърши този двубой. 2-0 за Мароко, очаквано. Италия, Уругвай. Това ще е доста интересен двубой. Уругвай не са за никак за подценяване. Според мен даже те ще спечелят за 2-1 залагам аз. Ами не, италианците печелят с 1-0, играч на матча е Чиро Имобиле. Шотландия, Австрия. Австрия печелят с 1 гол. Колумбия, Франция. Нека да видим дали французите отново ще се изложат или както на европейското, или пък ще се върнат в правия път и ще спечелят този матч несъмнено. Ми правят го с 1-3. Играч на матча е N'Golo Канте, който е насякъде по терена. Да видим дали пък Гана няма да поднесат изненада, ами те правят го точно. С 1-2 побеждават. Иран, Япония. Иранците първо са фаворити тук и те печелят с 3 гола. Браво. Белгия, Бразилия. Ето тук бразилците имат шанс да се докажат. Да видим как ще завърши този двубой. 0-2. Бразилците отпадат. Тимати Кастан с играча на матча с доста добра оценка 9.4. Холандия срещу Тунис. Холандците според мен няма как да се затруднат срещу Тунис, но да видим. 3-0. Определено не се затрудняват холандците. Канада срещу Сърбия. Канадците определено с повече шанс за победа според мен. Но крайна сметка Сърбия, нашите серии продължават след 5-4 на Дуспи. Египет срещу Англия. Англичаните според мен няма как да се затруднат, но да видим. 2-0. Германия, Мексико. Германци фаворит. Със сигурност ми печелят само на Дуспи. Вау! Каква оценка за вратаря на Мексико? 9.9. Еквадор срещу Катар. 3-0 за Еквадор. Нека да видим Португалия, Аржентина. Ето този матч. Толкова време сме го чакали. Меси срещу Роналдо. Този матч мисля да го изгледаме даже. Ще го симулираме. Лионел Меси играе, Кристиано Роналдо играе. Време е да вали талант. Нека да видим кой ще спечели този успорван матч. За момента доста равностойно изглежда всичко. Аржентинците и португалците си разменят атаки, но сега още никой не се е разписал. Ще ги дам и двата тима на атака. Гол на Бруно Фернандес. Гол Кристиано Роналдо бележи. Дали пък това ще е най-ужасяващото
световно първенство за Лионел Меси да отпадне от Кристиано Роналдо точно. И то не на голям етап. Да, минали са групите вече, но да видим. И да, португалците ще спечелят този матч с 4 гола актив, 4 гола. Браво на португалците. Нека видим сега Дания, Хърватия как ще завършат. И симулираме сега. Аз ги оставих на хайлайт. Но айде ще изгледаме и този двубой. Да видим нещо по-интересно дали ще стане. Хърватите доминират, но и Дания имат своите атаки все пак. Да не ги подценяваме. Ще дам и двата отбора на атака, за да е по-епичен матча. Гол на Кристиан Ериксен за Дания, в полза на Дания, но Иван Перишич връща интригата в матча, но Дания отново си връща превеса, но Перишич не позволява на дъчаните да дишат, но ето, че Дания отново бележи, но и гол за хърватите. Автогол този път. И дали пък хърватите няма да направят обрата, ми направиха 4-3 от епичен матч. Епичен. Иван Першич, несъмнено за мен беше един от най-добрите на терена. Испания срещу Полша, настоящите европейски шампиони срещу Левандовски и компания. 6-0. Тотален погром. Норвегия срещу Марокко. Нека да видим. Марокко печелят с 5-3 на Дуспи. Италия, Австрия. Италианците според мен са абсолютен фаворит тук. И печелят с един гол повече от Австрия. Франция, Гана. Да видим дали французите ще спечелят така убедително. Да, 2-0 за тях. Иран срещу Белгия. Кевин Де Бройне срещу иранците. Разбира се, не само Кевин Де Бройне в тима на Белгия. Доста добра оценка. Там получава резервата на Белгия 9.7. И белгийците се класират напред към четвъртфиналите. Холандия срещу Сърбия. Нека да видим. 3-0 за холандците. Англия, Германия. Това ще е епичен матч, който ще завърши с 2-1 в полза на Англия. Еквадор срещу Португалия. Нека да видим дали Роналдо и компания ще отстранят и еквадорци. Ми правят го с 3 гола повече. Браво на португалците. Мой фаворит за спечелването, разбира се. Испания, Хърватия. 3-0 за испанците. Нека да видим сега Марокко, Италия. И тук италианците побеждават с един гол. Играча матча е Чиро Имобиле с по-ниска оценка, отколкото напоследък сме виждали за играча матч. 8.9, но все пак той е реализатора, нормално да е играча матча. Франция срещу Белгия. Какъв матч! И Белгия отстраняват Франция. Ромео Лукако с 2 гола този двубой и играча матча. Холандия срещу Англия. 7-6 на Дуспи. Англичаните си отиват от дома. Ето този матч мисля го изгледаме. Испания, Португалия. Нека да видим тази невероятна футболна драма. И нека 1-0 вече за португалците. Автогол на Хесус Навас още в втората минута. И Кристиано Роналдо бележи, но Лапорт, неговия съотборник в Ал Насър, също бележи тук. Но все пак португалците имат преднина от един гол все още. Първото по време завършва с 2-1 в полза на португалците, но да видим какво ще стане през второто по време. Родри бележи за 2-2. Този матч става се по-интересен и по-интересен. Да видим какво ще стане. 86-та минута. Вече 90-та, добавеното време даже. И тук да видим дали пък няма да стане свидетели на Дуспи. Време са обаче за добавените половина по 15 минутки. Испанците са повели с 2-3. Това въобще не го видях. И тук дали... Да, Роналдо и компания отпаднаха от испанците. Нека да видим сега обаче Италия срещу Белгия.
как ще завърши този двубой. 1-3 в полза на Белгия. Белгия е доста силни на това световно. Холандия и Испания. Испанците определено успяха да прекършат мечтите на Роналдо за едно световно първенство в неговата витрина с трофеи. Така и няма се появи. И този матч е завършил с победа на испанците и то на двуспи. Нека да видим кой ще вземе почетното трето място. Италия или Холандия. И тук италианците вземат почетното трето място. Нека обаче да разберем кой ще спечели това европейско. Испания или Белгия. Нека да се насладим на този невероятен двубой. До момента може би трябва да ги дам на атакинг. Да е по-интересно да видим в крайна сметка. Разменят си контратаки само. Кевин Де Бройне, героят на Белгия, успява да бележи в 25-та минута още един гол за белгийците. Дали пък този финал вече не е решен, но така водеха и португалците и испанците успяха да им покажат, че те не се отказват и ги биха в продълженията. Но за момента нещата изглеждат доста критични за испанците, след като Кевин Де Бройне прави трето попадение и дали пък белгийците няма да станат световни шампиони. Нека да видим кога ще прозвучи последния съдийски сигнал. Да, белгийците стават световни шампиони, простете. Играч на матча определено е Кевин Де Бройне с 2 гола и 1 асистенция. Определено се раздаде капитана на белгийците на този двубой. И ето кой е шампион. Белгия. Най-много голове е реализирал Ромело Лукаку, най-много асистенции Ел Шарари, а най-добрият играч е Ромело Лукаку.